на всички любители на стрелбата. Днешното видео ще е на тема има ли изместване от първоначалната прострелка при поставяне на супресор. Има много теми по форумите за това. Как влияе монтирането на супресор на цевта? Дали сменя групата и какво се случва? За целта на експеримента ще използваме бергара в калибър 6,5 Creedmoor с дължина на цевта 60 см и прицел на фирмата Sightmark, който е дигитален. Моделът е Sightmark Ward. Супресорът, който ще използваме, е на българската фирма МК. Какво ще включва нашият експеримент? На дистанция от 100 метра ще сложим мишена с два кръга, в който един ще стреляме с оръжие, на което няма поставен супресор, а във вторият кръг ще стреляме след като монтираме супресора. Това ще даде ясна представа какво отклонение дава, дали има нужда да се прави прострелка след като монтираме такова съоръжение за намаляване на силата на звука от изстрел. Направихме 3 изстрела, като предварително знаехме, че оръжието е простреляно без да има поставен супресор на него. Сега отиваме и монтираме средство за намаляване на шума. Стреляме в същата мишена в долната точка. Целиме се център и да видим къде отива попадението. В първата точка стреляхме на 100 метра и попаденията са ни 2 см отгоре. Виждате каква е групата. Имаме предвид, че стреляме с дигитален цифров прицел Sightmark Ward и за самия прицел групата е доста добра. Монтирахме супресора и стреляхме в друга точка, като виждаме, че има 2 см надолу и 2 вдясно. Трябва да знаем, че при монтирането на каквото и да е върху цевта, това променя вибрацията и попадението се измества при едни цеви повече, при едни цеви по-малко. Какво забелязваме тук? Значително подобряване на групата с поставяне на супресор върху 6,5 Creedmoor. Ако искате да гледате още видеа, свързани с стрелбата на далечни дистанции, може да се абонирате на канала ни. До нови срещи!